Добър вечер на поредния каст. Този каст е свързан конкретно, той е свързан с ретуширане на кожа. Малко предистория за мен. Аз съм ужасен ретъчър. Пробвал съм много пъти да ретуширам кожа и съм стигал до няколко сериозни издънки. Не съм се отказал, разбира се, да оправям нещата с времето, но специално за мен и силата ми е в оправяне на, да кажем, сцени с повече фон и предмети, не толкова с хора. Тъй като там вече нещата са свързани с грим, а гримовете при мен не са много окей. Казва се, че това нещо е необходимо. Сега ще започна директно да шервам екран. А това, което виждате в момента, изброени няколко неща, които ще разгледаме тази вечер. Те са готови полуавтоматизирани неща, които могат да се намерят в интернет. Ще започнем от проблемите. По принцип, много хора се опитват да правят ретуш. Сега ще влезем в интернет, ще напишем ретуш. Ще се случат различни неща, които ще ни ориентират къде ретуша е добър, къде ретуша не е толкова добър. Като се напише Fashion ретуш, обикновено излизат тези неща. Това, което видях, е типичен недобър подход за ретуш. И след малко ще видите какво имам предвид, като започнем да ги разглеждаме нещата. Това също е лош ретуш. Колкото и човека да се опитал да направи някои неща, в един момент се олял. Целта на ретуша на лица е да направи оригиналното. Ето това за мен вече е по-добър ретуш. Макар че тук before е в дясно, after е в ляво, обикновено е нормално. Целта на един ретуш принципно е да извади максималното от едно лице, не да прави ново лице. За да сложим нещата обаче в рамка, ще почнем от тук. Какво представлява един ретуш? Това е една поредица от логични движения, които се случват в обработката най-често в конкретния случай на лице. Когато се вземе нещо, най-добре то да е добре снимано, високи старт винаги помага. Повечето хора, които започват в началото да правят ретуши, почват от собствените си снимки или от недобре направени снимки, съответно резултата е лош. Поради един от два фактора. Първо, кадра не е достатъчно добър, за да си позволите да достигнете до добър резултат. И второ, се смята, че с всяка една стъпка, която се прави, нещата се получават задължително по-добре и това е много често срещан проблем, тъй като се натрупва една мазня отгоре, която накрая обезмисля целият резултат. Накратко би могло да се каже, че ретуша на едно лице минава през няколко. Преди малко гледах един руски торент с някакви уроци, които показваха 8 стъпки, но тук съм ги разделил на 4. Първото нещо, за което е този каст тази вечер, е оправяне на текстурата на кожата. След изравняването ѝ, тя съответно продължава да бъка от светосенки. Тези светосенки се изравняват. След това вече на цялостно ниво, на ниво лице, се прави един грим, един мейкъп, там където аз сериозно издишам, който оформя цялото лице и след това общото осветление се дооправя. След като вече текстурата, най-финната част, най-проблемната част, която при всеки последващ филтър и добавки и прочее, бива изравнена, тя в един момент започва да се отблагодарява. Няма ретуш, който да стане с едно движение. Значи ретушът винаги е бавен, ретушът винаги отнема много време и винаги разчита на добър контрол на всяка една част, която правите. Не може да направите ретуш с един пас. Няма магическо лекарство за всеки един кадър. Просто да смените опаситито в един или в другия случай. Винаги се вземат решения на момента, които оправят или правят нещата по-лоши. И част от решенията са намирането на полуавтоматизирани инструменти. Когато много често ви се показват такива before и after, включително и тези изображения, които виждате тук, са продукт на добро, прецизно избиране на кадър. Резултатите, които виждате, доста често са доста контролирани, защото се знае, че този кадър е минал някакъв минимален праг на качество. И когато си вземете своите изображения, става някакъв огромен проблем. Аз имах късмета при няколко дена да намеря изображение, точно което е проблемно изображение. Случайно намерен кадър, който нито е твърде фешън, достатъчно голям е. Има сумати проблеми. Защото всичко, което е необходимо, за да започнете да се занимавате с боренето, но не е твърде лошо, за да направите 1000 грешки, докато го постигате. Ще започнем от най-некачествената част, която много често заблуждава хората, че правят нещо хубаво, и то е повсеместното мазане. Значи, най-често срещаните подходи, които са бързи подходи, сега ще ги групираме едно по друго, ще си ги кръщавам и ще видите разлики, да кажем, блър. Подхода с блърване.
където се използват всякакви видове бурове. Например, един от вариантите, който може да направите, и тук започваме с грешните, примерно да третирате порите и петната като прашинки. Защото има една специална група, групата Noise в филтрите на Photoshop, която има една автоматизирана част, която се справя с прашинките. Тя се нарича Dust and Scratches. Тя по принцип има два слайдера. Единият слайдер повсеместно омазва всичко, а другия слайдер с връщането му се опитва да запази дребните или колкото се може по-едри детали, в зависимост от това какъв праг поставите. Така че вие може да унищожите с един обикновен Dust and Scratches голяма част от проблемите. Тук се вижда как те просто се засичат до някаква степен и с връщането на този праг да махнете част от нещата. И с един прост Dust and Scratches да махнете голям проблем, който би могъл да се получи, след което слагайки някаква маска на съответно направения Dust and Scratches layer. И ще обясня всички тези неща, до които хората прибягват, защо са грешни и къде се чупи здраво логиката. И да кажем да се сложи една маска и това, което трябва да остане като детайл, да се върне. Там, където сте сигурни, че всичко трябва да е с възможно най-много тънки детайли по него. Съответно уши, лице, всичко, което не влиза в зоната на порите, се връща обратно. И много бърз метод, много приятен, много обещаващ, разбира се, фалшиво обещаващ, че това в един момент с една стъпка ви решава проблеми и съответно проблемите могат да станат много по-сериозни с времето. Ето, например, втори леер, отново с Dust and Scratches, но с много по-голямо действие, който да унищожи много по-голяма част от елементите. Този път правим обратното, натискаме с Alt върху маската и тя става черна. И след това с бял бръш просто връщаме елементите, които бяха унищожени по-успешно. Така че първия лекия Dust and Scratches унищожава по-малките проблеми, а втория Dust and Scratches унищожава по-сериозните петна. И казвате, аз съм много добър. На себе си и продължавате нататък, изоставяйки огромно количество проблеми върху това лице, което евентуално правите. И разбира се, поглеждайки този проблем с бърването, before and after, вие имате някакво развитие доста добро. Буквално за секунди сте махнали някакви сериозни проблеми, но това, което за момент само ще го включа, за да го видите, това, което би трябвало да сте постигнали, е нещо от този тип. Вместо това е нещо от този тип. Виждате, има основни разлики и е пълно с неща, които не трябва да са там. Разбира се, това, което тук що съм показал, и това ще го скрием сега, не е напълно добър вариант. Просто пробвах разни неща. Ще видим сега, понеже аз ще ги затрия всичките тези леери допълнителни, които съм си ги сложил. Ще видя докъде бих стигнал тази вечер. Блурването е единия погрешен начин да се започне от начало да се правят поправки. Втория погрешен начин, и той не е погрешен защото е неверен, а е погрешен защото може би до някаква степен е демоде и отнема твърде много време. Това е ръчното почистване с така наречените Spot and Healing Brush. Spot и Healing бръшовете са много добри бръшове, обещават страшно много. И сега ще мина на таблет, правя един нов празен слой, избирам Spot Healing Brush и горе има една отметка, която по принцип не е включена, Sample All Layers и я включвам. Spot Healing Brush, както и много други бръшове, имат варианти на чувствителност. Най-добрият от тях е Content Aware, който и отнема най-много време, но ще използваме него, тъй като той създава на ново съдържание, базирано на околната текстура. Което значи, че с всяко едно кликане той взема близки тонове и близки текстури и започва да прави нови. И сега ще намаля даже бръша, за да е по-конкретен и с много работа. Една от причините да ми е точно на таблет е тази, че движението с мишката ми няма да е толкова бързо, колкото с таблета. С опцията семплирай всички леери върху този нов празен леер. В момента ще го кликна, ще видите,
това са промените върху празния леер, започват да се усредняват и започват да се запазват някакви добри едитнати части, които съдържат текстура. И това, разбира се, е хубав пазещ начин да се работи върху кожа, но също е погрешен. И не е погрешен като философия. Философията му е много добре. Една от целите на първата част, текстурирането, правилното текстуриране на кожа, е да запазите максимално много от оригиналната, но качествена информация. В един момент обаче, вие може да прекарате около половин ден работейки това нещо, което не е лошо, но тъй като с времето технологията се променя и има някакви много по-добри решения, които ще обсъдим в този каст, ще загубите страшно много време за резултат, който не е особено добър. Той няма да ви реши тези проблеми с червеното по носа или други евентуално появяващи се петна, които уж изчиствате, но те все пак остават и в това отношение ще видите, не сте постигнали кой знае колко много, но както казахме, добрия ретуш няма страшно много време. Само да видя, има коментар. Коментара е, че е препоръчвано в нета такъв начин на работа и че не винаги е удовлетворително. В някои туториали бяха показвали, че се сменя при работа с опцията вляво, имаше Light in Dark, но въпросът е кога и какви тонове се използват. Това, за което става въпрос, за светлите и тъмни неща, не са част от чистене на кожата, а са в последствие до оправяне и изравняване на тоновете на порите. И това е при микросветлината, ето това, което показах преди малко, Lights Micro, това е точно Dodge and Burn на изключително малко ниво и след това отново с Dodge and Burn с много големи четки на макро ниво, там където се оправя цялата половината част на бузата, която се потъмнява и прочее. Но затова ще обърна малко внимание по-нататък, въпреки че не е главната цел на този каст. В смисъл, когато се ретушира, се правят няколко неща. Изчиства се на механично ниво, буквално пиксел по пиксел кожата, което отнема страшно много време и си заслужава усилието. Но сега, говорейки за философията, по която става това нещо, ще видите, че има много по-щадящи и много по-смислени методи от това, което правя в момента, с използването на спот и хилинг бръшове или с бърването по някакъв начин чрез noise редуциращи филтри. Има съвсем други неща. Затова почвам от грешните и минавам на смислените. И след това ще видите, че това не се случва веднъж, това се случва на парче и на няколко паса, т.е. няколко минавания. След като се изчисти вече тази карта, да кажем, от порички, тогава вече започва да се играе с Dodge and Burn, но това е много по-нататък. Тези микроскопични управения, те отнемат страшно много време. Поради тази причина и този начин на използване, чрез, както казахме, единия Blur, ще го изпишем тук да го има в групата, а другия е Spot Healing. Методи са бавни, неточни и не ви водят към правилния резултат. Една от причините е основната цел на този каст е да се говори за разделна работа и имам предвид не само работа с отделна обработка на отделни части на лицето, а и да се влезе в самото изображение, да се разбие на съставни части и да се използват отделните части. Един от тези методи, доста добър метод, е така наречения Frequency Separation, за който ще поговорим доста в тази вечер. Правилната последователност на действия съответно също ще се обсъди. В смисъл, след като обсъдим кое не става и защо не става. Тоест, отчасти ще има ръчна работа тази вечер, но също така ще се погледнат и тези три автоматизирани метода. Единият е на Imagenomic, който е в, мисля, че е imagenomic.com, и конкретно филтрем Imagenomic Portraiture, любим на всички хора, които обичат да мажат неща по телефони, защото много от смартфоните имат подобни софтуери, които правят някаква пълна мазня, но са идеални да го гледаш на телефон. 5 Skin Retouch Action, ето това тук, което е намираемо през Sparkle Stock, ако не се лъжа, но след това мисля, че го продават и в Graphic River. И един така наречен Beauty Retouching Kit. И мисля, че имаше още един кит, до който не можах да ми стигнат лапите, за да ви покажа и него, но ще видите, че и там нещата са много бързи, но не помагат с едно движение. И това е идеята тази, че да се обясни защо.
Цялата работа е да не се тръгне от неправилна крачка. Тоест до момента пробвахме с бурване, получихме някакъв мазен резултат. Пробвахме с спотен хилинг, получихме някакъв изчистен резултат, но много бавен и който не решава основните ни проблеми. Една от големите глупости, които съм виждал и когато хората започват да се занимават с веб дизайн, много обичат да го правят, е Blur плюс Sharp. Сега ще ви покажа какво съм имал предвид. Бурва се един леер, копия от него, до степен в която да махне голяма част от най-проблемните детайли, като големите червени примерно петна по носа. След това леко се намаля този ефект, за да получи това soft focus ефект. Тези два ефекта, примерно, може да се направи с Ctrl, Alt, Shift и E, да се извади така начиния Stamp Visible, се води в Photoshop тази функция, Ctrl, Alt, Shift и E, или директно да се с Ctrl и E да се стампне горния към долния. Няма значение, сега ще ги направя с Ctrl, Shift и E, за да ми останат долните леери, които правят практически едва ли не print screen на всичко, което се вижда в нов леер. Няма никаква разлика в момента включвам и изключвам. И на този полубърнат, полупрозрачен спрямо оригинален леер да се даде някакъв вид шарпване. Сега ще пробваме да кажем с някакъв вид смарт шарпване, което не е особено убедително, но е много модно, не е добро, така че пробваме с по-простото, нормално Unsharp Mask, което евентуално ще създаде някакъв вид видимо изостряне на детайла. Това, което прави това бурване, прошарпване, е, че създава много леко, може да се приема като color bleed, т.е. влизане на едни цветове в други. Един такъв приятен нежен ефект, който в оригиналната фотография го няма и той лъже, че тази фотография е по-нежна, но абсолютно всички проблеми продължават да остават. Косми, петна, пъпки, бемки, всичко, което се сетите. Но хората са убедени, че това нещо с две движения и върши работа. Значи това са грешните неща, сега ще ги сложа в червено и започваме да обсъждаме защо, откъде се получават тези грешки. Грешка е едно. Грешките в ретуша се получават защото се работи върху едно единствено изображение, който ще наречем в случая композит, т.е. цялото изображение с всичките му елементи, примерно флатната картинка, директно се работи върху нея, не в отделни леери. Това е една от грешките, които пречат вие да имате контрол, когато правите с клон стампа, когато местите неща. Правете го върху нов леер. Елементарно, просто, но се пренебрегва. Доста важно, композит също така значи, затова ще го болна. Композит също значи, че вие работите върху всички канали едновременно, с еднаква сила. Какво имам предвид? За момент ще взема това изображение и ще го разгледаме по нов начин, ще го сложим, той е доста голям, ще го сложим в нов файл и ще отидем на режима, който представлява RGB 8-битов режим, който е типичният начин, по който снимат фотоапаратите и типичният режим, по който ще видите изображения в интернет. Когато го обърнем в LAB, визуално нищо не се променя. Математически, ако отивате от RGB към LAB 1000 пъти, все нещо ще се промени. Но разликите са толкова микроскопични, че вие няма да успеете да ги видите с просто око. В смисъл, дори да се доближа и да дам ето RGB, LAB, давам Ctrl и Z, ето много наблизо, няма почти никаква разлика. Може би ето тук, ето мишката ще видите съвсем леки разлики, много леки. Виждате го на 3200%, но има разлики. Все пак, това са виртуално почти безинтересни разлики. Вижте какво се случва обаче, когато видите едно изображение под RGB на съставните му цветни канали, които са червен канал, където имате детайл, някакъв много лек, приятен, забележете, големия проблем с петната от пъпките ги няма. Имате зелен канал, където имате повече детайл, това сме го говорили в други кастове, защо с различните канали носят много конкретен вид информация и тя не е свързана само с цвета, а и с това какво може да хване апарата и също така с това вие какво виждате. И по принцип виждате най-много полезен детайл в зеления канал.
и синия канал, в който също има проблеми, но те са почти невидими за окото, тъй като те отразяват в една снимка колко е студено, колко е топло самото място. И там също има проблеми. Във всеки един от тези канали вие имате полезна информация. Ако работите едновременно върху всичките, не може да си позволите добре да контролирате какво се случва. Вижте какво става в LAB. Минаваме в първия канал, който не е цветен. Той е канала Lightness. Той показва само детайла и начин, по който е отцветен, като една черно-бяла фотография. И тук всичко е много гладко. Много приятно, много гладко. При нас тук мога да взема, да мина и да махна този. Само да вземем някакъв клон там в случая. Да заместя тая част. Тя просто да изчезне. Когато се върна в цветното изображение, този проблем с самия детайл да го няма. Да остане само цветните му оттенъци. Канал LAB са тези три канала, които не са трицветни канала, има един общ канал и два канала, които представляват цветни оттенъци. Втория канал е зелено-червения, не зелено-магентен, а третия е синьо-жълт. И ако там съответно оправите по-отделно някои неща, може пък да имате примерно много чест номере, да използвате някакъв вид блър. И понеже е цветен канал, в него не се държи детайл. Детайл е в първия ви канал, в Lightness канала. Да бурнете двата канала, да се върнете на общия канал и част от цветната ви информация да е изчезнала, но детайла да остава, само че явно съм го направил много грубо. Сега ще го повторим пак. Ето го преди и след. Ето го преди с мазните неща и след, където част от червените отбягвания вече ги няма. Имаме дори подсилен детайл. Имаме някакъв вид отделно обработване на детайли по групи. Това специално, което показах, обаче не е цел на това, което правим, но вкарва вече нова идея. Вкарва идеята, че вие може да правите обработка на пиксели по такъв начин, че те да не си влияят един с друг. И затова най-честата грешка при ретуш е да се работи върху композит. Много често се стига до обработка по такъв начин, който до голяма степен не сте и предполагали. Както в Photoshop, Skillshare групата във Facebook, показах една фотография, която ми беше посната, върху която имаше огромни червени петна, които аз махнах с отделно разбиване по канали, но не цветни канали, каквито ви показах, а други, за които ще говорим след малко, за така наречения Frequency Separation подход, честотно разделение, което прави два канала, а не няколко, както в LAB, което ви позволява ви да работите независимо един от друг от някои от ефектите и те да не си пречат един на друг. Другия проблем, разбира се, се работи повсеместно, което е нещо, от което след време ще се научите да не го правите. Да не вкарвате навсякъде еднакъв шарп, да не вкарвате навсякъде еднакъв бър, както е в случая с първия пример, който давах, някакъв вид повсеместно бърване и тук там е връщане на резултати към оригинала. Това нещо се прави, когато си решите проблема с оригиналните петна, които трябва да преборите. Професионалните ретъчери използват няколко спестяващи техники, изключително много работят на ръка. Какво обаче ни предлага пазара? Пазара ни предлага някакви филтри, които, да кажем, както Photoshop от известно време предлагат един Surface Blur филтър, който прави чудеса в някои случаи, които взема, тук се вижда нарисано окото, взема гладките елементи и спира до контрастните ръбове, което дава някои много интересни ефекти, но не е върху кожата по този начин. И ще започнем вероятно от автоматизациите тогава. Както казах, на пазара аз открих 3 такива варианта, които ги има в различни shape and sizes. Един от много известните е Imagenomic Portraiture. Това е буквално избора, така, масовия избор, който прави следното нещо. Сега ще дублираме този леер. Ще извикам този филтър, който е отделно на компанията Imagenomic. Се инсталира и след малко баене тръгва в програмата. Представлява едно хубаво прозорче, което сега ще увеличим на 100%, което прави някакви неща, както виждате. И повсеместно се опитва да реши много проблеми. Разбира се, както казахме, една от грешките е, че хората смятат, че повсеместното е решението. Той има готови неща, готови присети, които са мисля, че 6 в конкретната версия. Това, което те правят, сега ще отидем на 100%, е, че предлагат няколко различни метода на уеднаквяване на различните проблеми в кожата и евентуалното им, да кажем, изнежване
Тоест да прави самата кожа по-нежна. Ето още няколко такива ефекта. Дай ще отида малко по-далече, за да се вижда какво точно се случва. Виждате, че филтъра всячески се опитва да изравни нещата. В един момент си казвате, нещата почват да се случват. И това е една от най-големите грешки, които може да направите. Да си мислите, че нещата започват да се случват заради някакъв филтър. Най-различни high key значи снимане на висок тон, low key значи снимане при ниско осветление. Всеки един от тези ефекти прави нещо и примерно да кажем, ето този Smoothing High дава някакъв приятен ефект, само за момент да се върнем, понеже той забива от време на време. Даваме Smoothing High, даваме OK. Разбира се, може да си играете с тези опции, които всъщност тези режими подменят тези различни фейдър, мисля, че в случай се води, или слайдери по-скоро, и да видите кой какво върши, но да кажем този ни харесва и в последствие да кажем може да сложим някакъв вид маска и това, което действително се е замазало твърде много, да го върнем. И разбира се, отново стигаме до този проблем, както в първия случай с бърването повсеместното, че на моменти всичко е окей, на моменти нещата са много зле. Това разбиране, че с един пас оправяте всичко, няма да ви помогне. Това е Portrait Tour. Сега ще го напишем. Разбира се, не ме разберете погрешно, това е доста добър филтър, но той помага, когато сте си решили проблеми, които той не решава. Втория начин, по който може да направите нещо подобно е да намерите, кой да вземем за случая, ще използваме този Skin Retouching Actions, който по принцип те са много повече, но във версията, която го намерих, са 5 основни, а иначе има и подвидове, които не можах да подкарам посмъртно. Те идват под формата на пакет екшени, което значи, че те са движения, които може да направите на ръка в Photoshop, но тук са дадени много един след друг неща, които се случват много набързо. Ако ви се занимава, аз не виждам никакъв смисъл да го правите, да се опитвате да разберете смисъл на това нещо, просто ползвате резултата, а няма причина да се опитвате да разберете този тип екшени, заради начина, по който трябва да промените подхода изцяло. И той е свързан, както казах, с ползването на когато трябва на тези два бръша, Spot and Healing бръш при нужда или пачване, или Clone Stamp, но когато трябва, ползване на Frequency Separation и много последователна работа, без да се бърза. Но нека видим какво правят пък тази групичка. Щастлива 5 Skin Retouch Actions, който може да намерите, да свалите, да имитирате. Първия от тях, който се нарича Mattifier, той създава нова група, прави нещо в нея, създава маски и след това ви извади съобщения. Тези екшени са направени с съобщения, които ви обясняват разни неща, които ви казват, че в момента е скрито, но трябва като пейнтнете да пейнтнате на моменти, за да върнете този ефект където трябва. Той в момента представлява едно матиране, кога се използва Mattifier, тук не е необходим. Mattifier се използва, когато фотографията ви лъщи твърде много, както в този случай. И Mattifier оправя тези твърде бляскави места от фотографията. И затова тя е в момента цялата тази преправена фотография, която е някаква обърната карта, изкрита и там, където има твърде много лъщение на кожата, с една мека четка минавате и оправяте тези твърде блестящи пори. Но тъй като този проблем тук го няма, цялата тази група ще я скрие. Отново посочваме оригиналния леер, минаваме на следващия екшен, който е оправяне на пори. Skir Air Brushing, който пак прави разни работи. Сега ще го изчакаме да ги направи. По принцип те са доста тежки, но компютър трябва да му се даде време да ги сметне. Отново се казва, скрил съм целият ефект, пейнтнете отново. Ето това представлява целият ефект, като един, например, като филтъра Portrait Tour, който прави горе-долу също. Тук се скрива в отделна група и ви се казва с една хубава четка, само минате там, откъдето искате да почистите нещата. Отново имате проблем, защото сега ще се приближим, ще видите как добре се справя с част от цветовете, те стават равни и порите се запазват, но големите петна, като това тук, въобще не биват повлиявани. Тоест имате нерешен проблем с това нещо. Тоест този екшен работи на твърде, спрямо тази огромна фотография, работи на твърде малка скала и ще ви свърши работа евентуално в друг момент. Затова ще скрием и този ефект. Продължаваме на следващия, който е за очите, който трябва да посоча пак леера, за да си направи от него нещата. Той казва, момент, спускам го и него.
Той отново прави някакъв ефект, който изцяло прави нещата по-светли, но е предвиден по принцип за очите, където минавате с една четка и лекичко правите бялото. Много чест проблем при оправяне на очите по принцип е, че обикновено става един мъртвешки бял поглед, така че с такива ефекти по принцип трябва да се работи доста внимателно. Не трябва да се прекалява, защото може да се стигне до някакви странни плашещи резултати, което не е целта. Ще скрием и този екшен за момента, продължаваме нататък. Redness Reducer, това е нещо, което би могло да свърши работа, понеже тук имаме петна, т.е. редуциране на червените петна, пускаме екшена и той представлява, доколкото виждам, някакъв вид Hue Saturation Layer, който е скрит, който ви казва там, където имате твърде червено, минете с бяла четка и то ще ви покаже ефекта, който е ето го повсеместния ефект, който става повече жълто, а червените петна изчезват евентуално. Но отново имате проблем под нозрите, върху носа, тази бемка, която продължава да се вижда. Тоест, както виждате, всеки един от тях върши нещо, но не ви свършва работата. И накрая някакъв, доколкото виждам, за общ контраст екшен, който създава цялостно контрастяване, което бихте могли да направите с един обикновен леер. Просто взема някакви, в конкретния случай взема някакви стойности, измерва ги и прави контрастяване, т.е. нищо особено. Имате всичките тези 5 екшена и в общи линии, като се стигне до края, до крайния резултат, нямате ето този гламър резултат, който винаги сте гледали по рекламите, което е проблем. Има си видео, което, както виждате, самата фотография изначално е доста добре осветена. Ето следващия, разбира се, инструмент, доста по-богат, който не идва като филтър, идва като екстеншън. Там нещата с него са малко по-трудни за вкарване и там имаше нужда да се убеждава самия софтуер, че трябва да се вкара този екстеншън, за да тръгне, накрая тръгна и този Beauty Extension представлява едно допълнително прозорче, по този начин изглеждащо, което също прави подобни неща, но са малко повече. Отново имате някакъв вид матифайер, както говориха преди. Тук е Mattifying Powder, който оправя същите тези проблеми с твърде изкрящите части от кожата. И тук съответно той няма да сработи добре, сега ще го пуснем. Той е на принципа на екшени, които тръгват от бутони. Натискате го, екшена тръгва, след това ви казва кликнете на Skin Color Layer и променете цвета, ето този цвят, и след това започнете да откривате самия ефект, защото той е скрит, т.е. минавате на цвета и харесвате точния цвят, който трябва да има общата кожа като цяло, сменяте го и тогава вече започвате да откривате с мека четка, започвате да откривате тези части, които смятате, че трябва да се матират. И това, което прави виждате, че той реално погледнато е един color layer, той не е нищо особено, който е сложен на някакъв вид нормал, но не прави нещо особено. Мисля, добавя един цвят, който блокира проблеми при облащящи повърхности. Следващото нещо е оправяне на бръчки, доколкото виждам, и на петна. Той пак създава някакви неща, създава ги на групи, създава различни детайли в отделни леери и след това накрая ги групира. И след това отново на принципа скриваме го в маска, то накрая ще излезе. Ето как изглежда леера изцяло. Отново някакъв пореден блурващ и запазващ уж някакви полезни елементи, като уж маха лошите, което не е лошо, но продължава да имате този проблем вие с тази фотография, продължавате да имате петна, продължавате да имате лунички, които стоят. Колкото и да ги махате, те само стават по-леки. Тоест те не ви решават основните проблеми за един добър ретуш. Изглежда окей и е хубаво да си го запомним. Този Skin Cleaner. Той, разбира се, има няколко варианта още, които са ето тези. Skiff Softener, който е в 3 варианта. И отново ви казва, минете там, където смятате да оправите повърхност. И той съответно също върши нещо до някаква степен интересно, но и прави една от големите грешки, която самите ретъчери, работейки такова нещо, въобще не се занимават с това вид обработка, замазва. Когато започнете да замазвате едно лице, значи не сте на прав път. Тук как изцяло изглежда. То отново е с този бурен шарп ефект леко, който в началото показахме. Има едно такова леко непривично греене, което отново не е на нашия проблем. Ето още малко по-висока степен на абсолютно същия екшен, само че с по-висока степен, отделно отделен. И отново ви казва, имате маска, махнете си маската, всичко, което ще ви открием с маската, ще е по-гладко и отново е мазано. И то е зависимост колко ви е тежка пората,
колко ви е голямо, колко ви е проблема. Имате и третия вариант, който също действа по подобен начин, но с още по-голяма сила. Причината да се бави е, че работим на около 20 мегапиксела фотография и отново, това, което виждате, отново едно мазане, което уж създава някакви фини детайли, но реално погледнато маха огромна част от полезните и затова също, както при много други пакети, ви се казва мацайте на парче и отново не решава проблем. Тоест няма смисъл да давам нататък, това е вариант леер, който прави по-черна частта с миглите, като отмиете по миглите, те стават по-черни, евентуално и тук и така нататък. Има и за устни. Не, това е за зъби, но тук зъби няма. Значи има и за устни, къде бяха те, което също тук не може да се оправи. Една от хубавите причини да взема тази картинка е, че каквото и да пробвате на нея, не става като във видеотуториал. И до голяма степен вашите фотографии ще са такива. Не са онези фотографии от видеотуториалите, от супер голямото хубаво снимане, от идеалния фокус, от прецененото осветление. Всеки път такива beauty retouch китове, екшени, филтри готови, те ще водят до незадоволителни резултати. Защо водят до този резултат? Защото цялата ви настройка, цялото ви начало е грешно. Тръгнали ли сте с погрешния крак за поправка на лице? И сега ще започнем да говорим за ето този надпис. Frequency Separation. Това е изцяло различна философия. По начина, по който ви показах как преди малко може да вземете едно лице, да го обърнете в LAB и да действате върху цветовете по начин, който да не влияе върху детайла. Подобни неща, примерно има и може да блурнете едно изображение с нормален блур. То действа на всички канали и ги унищожава, но ако минете през Fade и Color, то унищожава само цветната информация, т.е. всичко става малко по-равно. Ето го преди, ето го след. Блур във всички посоки цветните информации, но не бута полезния детайл, който е както в LAB беше Lightness канала. Тоест имате някакви неща, в които може да отворите изображението на части, има някакви такива техники, без да унищожавате всичко повсеместно, както би било примерно с Spot and Healing, където трябва да работите страшно много и резултата ще е неблагодарен дори след 3 часа работа. Този метод, най-често използвания метод, е така наречения Frequency Separation. Идеята на Frequency Separation е, че имате за вас като наблюдател през цялото време в едно лице променящи се по важност детайли. Когато гледате едно лице, примерно, никога не се съсредоточавате върху порите на челото. Никога. По-често гледате порите като нормален наблюдател на фотография, порите около бузите, гледате формата на устните и проблеми евентуално по детайли на устните, гледате очите. Това са ключови моменти. Не, разбира се, не казвам да мажете всичко останало, защото отново ще стигнете до кофти резултат, но ще обърнем внимание на следното нещо. Порите на бузите нямат нищо общо с порите на брадичката. Порите на брадичката нямат нищо общо с порите под носа, над горната уста. Нито пък с порите на бузите като едрина. Те са леко по-различни. Те също се различават и като вид спрямо порите на челото. Тоест в един момент тази карта съдържа различно едри елементи, с различна природа. И това на вас ви дава едно предизвикателство, което трябва всеки път да приемате по различен начин. Тоест ви трябва всяка една част да я направите по различен начин. Ако използвате повсеместни филтри, това няма да ви реши проблема. Може да имате добри обработки на детайл по бузите и да имате проблем на очите или пък на устните и така нататък. Тоест нещата трябва да станат постъпково. Frequency Separation е следната идея. Може да разделите едрия детайл. Кой е едрия детайл в случая? Едрия детайл са големите разлики в тонове. Ето ги, показвам ги, за да се виждат ясно. Ето това също е голяма разлика в тон. Всяка една от тези разлики е достатъчно голяма, за да се смята за ниска чистота на изображението и да отделите от тях, независимо от тях, малките. Всяка една малка промяна в тона, тя е на висока тънка детайлност, т.е. на висока чистота. Да отделите low frequencies, ниските чистоти, от високите. Има два варианта на тази техника. Старата техника е използването на два леера, новата също, но при старата техника има една малка разлика. Тук ще останат само ниския детайл в този low layer, в high layer ще остане само високия. Ниския layer, за да остане само с основни неща, и трябва да
унищожим от него високите честоти, т.е. тънкия детайл. Това става с един обикновен блур. Искам да предупредя, че колкото по-висок е блура, толкова по-големи разлики ще имате в крайния резултат. Т.е. не прекалявате с блура. Блура трябва да е толкова голям, толкова до степен, в която да премахне, да изравни тоновете на повечето дребни детайли. Т.е. по-едрите като този детайл тук, те ще останат. Ако отидете още по-нататък обаче, разликите в последствие може да са твърде много. Тъй като и двата метода, и стария и old school метода, и new school метода на frequency separation твърдят, че запазват детайла, това не е така, едно към едно спрямо оригинала. Те по-скоро създават един сандвич от нисък детайл в единия леер и висок детайл в другия леер. Но колкото е по-малка разликата между двата леера, и това зависи точно от това бърване, толкова по-близко е до оригинала. Така че не прекалявате с унищожаване на дребния детайл. За момента ще гледам по-скоро ето тази част, която е средно едър като детайл, тая пъпка, и ще реша до каква степен, да кажем ще оставя на подобно. Това ми е леера с нисък детайл. Съответно, другия вариант ви да върнете детайла е да обърнете новия горния леер, който още не е бутнат, на така наречения high pass. High pass, това, което прави е игнорира всички средни тонове и отсветява само разликите, като по-тъмните тонове прави по-тъмни, по-светлите прави по-светли от сиво. Понеже сивото е неутрален цвят, в момента ще сложим това на overlay, което избомбва цветовете, но при вкарването на high pass, ви може да направите няколко такива high pass и връщането на нагоре-долу същото число от блура, трябва да имате сандвич, който трябва да има подобно визуално усещане като оригинала. Съответно, този метод вече не се използва, но понякога е добър. В конкретния случай не е използваем, но се използва тогава, когато имате, както в тези Skin Retouch екшени имаше такива matifier ефекти да махат твърде много големи бликове по порите. Когато се използва high layer през филтър high pass, тогава леко се матира неприятното бляскане на тези пори. Новия метод обаче е малко по-добър. Той използва една опция от падащото меню Image и там където са adjustment-ите, една от подопциите преди adjustment-ите, най-често ползваните от нас Levels, Cursor, Hue Saturation, прочее. По-надолу в групата има нещо, което се нарича Apply Image. Apply Image, това, което прави по принцип е, че взема каквото му окажете от съответния проект, примерно взема да кажем Layer High и от него взема цялото изображение, дублира го втори път невидимо и му прави някакви ефекти само по него. Или взема част от каналите и упражнява върху тях други ефекти. Тоест, вместо всеки път да минавате по някакъв начин през тук отстрани, през извадил съм се през channel палецата, да копирате конкретен канал, Ctrl-C, да го слагате в общата палета, да му давате някакви прозрачности. Може директно с едно движение да вземете същото това нещо, да го направите през вашето меню Image, Apply Image. Това, което обаче конкретно може да се направи в конкретния случай, т.е. това, за което се използва за Frequency Separations, е малко по-артистично. Вие може да окажете, както казах, всеки един леер, в конкретния случай ще използваме за източник върху този оригинален леер, ще използваме леера, който се казва Low, този бурнат леер. И вземайки този бурнат леер, визуално за момент ще го сложим върху горния High. Той понеже е сложен на Multiply, виждате как бурнатия леер сложен отново върху този High леер, той просто натиска тонове. Не минаваме канал по канал, защото нас не интересува цялото изображение, ами минаваме на режим конкретен, който се казва Subtract, който създава, вземайки от low layer цялата информация и налагайки я под режим Subtract, показва само разликите между бурнатата и небурнатата част. Като имате по принцип в този режим имате възможност да скалирате ефекта на стъпка 1 или на стъпка 2, на нищо повече. Стъпка 1 е тази, която ви е необходима. И имате втора опция, която се ни нарича Offset. Какво прави тази опция? Тя показва от пълно черно, ето го, до пълно бяло 256 нива,
на сивото, вие работите с 8-битово изображение и с това работите от 0 до 255 нива, имате възможност този субстракт ефект да бъде или много тъмен, или много светъл. В вашия конкретен случай обаче трябва да направите карта само с детайла, която да е основно сива, тъй като сивото под някои прозрачности е неутрален тон. Затова вземате средната стойност, която е 128. Така в момента, вземайки полезната информация от Low, налагайки я върху Layer High, това може да го направите и на ръка, не е необходимо да минавате през Apply, но тук е много по-автоматизирано. Давате средна, сиво-неутрална осветеност на този леер и като сандвич от долния леер плюс извадения резултат от горния, получавате само детайла. Давате OK и на това сивото му давате Vivid Light. Така, това, което се твърди в повечето туториали, че разлика няма, което не е така. Сега ще се приближим, ще видите, че разлика има. Но използването на Vivid Light се оказва, че е най-близкия резултат тип сандвич. Комбинация от тези два леера, които максимално близко напомнят на оригиналните пиксели, които сте взели. В очите се вижда малко повече, че има разлика и в някои прегорели пиксели се вижда тук, че има разлика. Но като цяло повечето тонове са окей. Същия този вариант на Frequency Separation на разделяне по честоти има и за 16-битова версия, който използва пак отново Apply Image, но с друг режим. Може да проверите в интернет, има доста добре описани Frequency Separation техники. Това, което ни помага, това е, че има цялото това действие, че имаме отделен леер за големите мазни проблеми и втори леер, сега ще го сложим на нормал, в който големите мазни петна ги няма. Има малки петънца, има дребен детайл, който пък е пропуснат в другия леер. Тоест ние може да действаме на двата леера по-отделно. И тук вече става интересно. Едно от нещата, които се препоръчва е да се направи отделен слой, празен между едрия детайл и между дребния и да се пейнтва примерно с някаква лека четка, да кажем от типа на 20-30%, с цвят близък до този, който гоните. По този начин, току-що си решихте много сериозен проблем с петната, които имате навсякъде. И нито един от детайлите, дребните, които сте искали да запазите и в последствие ще запазите, не е засегнат от тази работа. По принцип не използвам таблет, аз имам доста стар таблет, но за тази работа е по-добре да използвате таблет. Защото ще стане доста по-бързо. Една от хубавите неща на ползването на 20% прозрачност е, че не мога да създам веднага някакви проблемни места, а малко по малко мога да добавям, да извъртам цвета, за да стане плавна преливка между съответните зони. Което за мен е окей. След като съответно съм оправил голяма част от петната и това ще го направя на още няколко пъти, тези основните неща, които нито един филтър не можа да се справи от раз, а това разделяне по честоти успя. Сега ще видите до каква степен. Ето какво представлява леера. Леерите, с които съм работил. Цялата тази петнистност изчезва. Дори бих казал, че на някои места съм прекалил и това е хубавото на отделния леер, че имате добър контрол какво да правите. Може да върнете част от нещата. След това преминавате върху дребния детайл, който е съответно в горния layer high. А там се използват съвсем обикновени constamp, да кажем, който, понеже в момента е сложен да чете текущия и долния, ще го сложа да тече само текущия сив layer, пълен с ефекти. Всяка една поръчка, която искам да запуша от по-едрите, минавам всеки път някъде, за да взема близо по вид текстура, тъй като текстурата, да кажем, на клепача отдолу е различна от текстурата на бузите и така нататък. Ако имате обаче, така както в случая, текстура, която е качествена и ви трябва за доста дълго време,
Добрият вариант е да изключите опцията Align. Какво прави Align при използването на Clone Stamp или Healing или какъвто и да е друг бръш? Когато използвате с натискане на Alt, използвате център, под който да вземете текстура, с всяко следващо кликане, примерно аз ще кликна в страни, центърът също се измества. Ако обаче искате да вземете всеки път от едно и също място, хубава текстура, изключвате Align и от първото кликане на там ще имате една и съща по вид текстурка, която ще ви помогне ви да сложите правилния вид поречки там, където желаете. И вижте колко бързо става с таблет. Примерно тук в средата вземам добри пори за бузи и използвам тези пори само там, където са бузите. Тук правим същото нещо. Петна, разбира се, остават. Защо остават тези петна? Причините са две. Част от петната са част от другият слой, но вие няма как да го знаете, докато не почистите тези дребни детайли, които в момента ви се струва, че са целият композитен детайл. Той всъщност е разделен на, както казахме по-рано, на две части. Тук по същия начин вземаме. Добър. От едно и също място вземаме едни и същи видове порички, които са различни по модел за различните части от кожата. Така, и в един момент започваме да имаме кожа, при която няма големи проблеми, а има по-едри проблеми, т.е. за момент ще се върнем отново на леера с едрите детайли, Low Frequency леера. Може да го направя и с мишка, аз когато си правих тестовете ги правих с мишка, но става 3 до 5 пъти по-бавно, да кажем. Така е доста. Забележете как примерно едрия детайл от вената остана незасегнат, защото той е в друг слой. Нещо, което ще оправим след малко. Връщаме се отново в Low Frequency и един от вариантите, по които може да го направим, е отново да използваме Clone Stamp. Това път ще използвам Current and Below режима, което ми позволява да вземам от текущия ми леер, както и от долния и цветна информация, защото ако вземем само от текущия, той до голяма степен е празен. Аз ще обаче взема от двата едновременно с мека четка, ще взема някакво 20-30%, сложим 30%, ще започна да махам тези големи петна, които малко по малко ще започнат да изчезват. Както виждате, тук покрай носа детайлите не изчезват, което значи, че са проблем на другия леер, т.е. отново back and forth ще се връщам пред-назад. Тук не ми хареса, ще го върна. И това, което е хубавото, което правя в момента в отделни леери, този средния леер ми позволява, ако създам някакви проблеми в тоновете, винаги да се върна или да ги изтрия, или да ги оправя по друг начин. Тук дори мога да ползвам една съвсем нормален Mac Brush, вместо да използвам Clone Stamp. Дали ще използвате Clone Stamp или ще използвате Brush е изцяло въпрос на предпочитание и задължително го правете с малка степен на силата, за да не се получават неприятни петна. Лицето е изградено през цялото време от градации. Тук махаме тези петна, тук дори може да махнем едрите петна от бемките. Тук не стана добре, ще използваме по-близък тон, този е много силен. Друго нещо, което се препоръчва, аз сега ще го направя, не съм го пробвал до сега, е да се направи композитен леер от този, който в момента блокира основния Low Frequency леер, т.е. двата да се обединят и след това да се върнат още веднъж. Така, за момент ще се върна само на леера с висок детайл, High леера, ще изключа Current and Below, ще мина на Current леер, текущ леер и ще оправя детайлите, които дори минаването ми с подолния леер не можа да оправя, следователно те са проблем на горния High Frequency леер. Той обаче, тук вече искаме, понеже използваме Clone Stamp, искаме пълните 100%, за да заместим, а не само да добавим лека текстура от съседно място. Тук ще го измислим по някакъв друг начин, защото в момента ми пречи тая част с бемката. Ще прескочим и нея. Така. И тая кожа в един момент започна да става все по-смислена. Да го кажем. Тези части, да. Явно оттенъци от бемката по врата са били в леер с високо качество. Така.
След като горе-долу правихме нещата, това, което господа специалистите препоръчват е да се направи копия от тези два леера. Това ще направим сега с Ctrl-Alt-Shift-E. Ще създадем копие, което двете бурвания ще ги стичне на едно място и ще направим Surface Blur, за да не отива във всички посоки, да спира по ръбовете. Това бурване. Но преди това ще върнем леера с финния детайл и стоейки така отгоре активен, ще бурнем с Surface Blur, за да видим в каква степен може да си позволим да бурваме нещата. Само ще ги дам по-далече, за да виждам точно какво правя. Прекаленото, както виждате, не е добре. За да се създадат допълнителни меки приятни градиенти върху това, което вече, дори разликата е много никаква. Също не знам дали се случи. Не се случи. Самия филтър не се е случил. Сега ще го повторим. Явно съм натиснал Escape. Да, вече имаме Surface Blur. За да получим по-добри градации, там където има полутонове. Примерно, да видим такива градации. Които почти не мога да засека даже. Даже бих повторил Surface Blur още веднъж, без да пречим на малки детайл. Разбира се, това е прекалено, но ако го скрием с маска, може да минем там, където кожата трябва да се вижда по този начин, т.е. с добри, плавни, цветни преходи, защото целта на това допълнително бърване, което направихме, е просто цветният преход да е по-контролиран. И на въпроса, който ми задавахте по-рано, кога започва да влиза Dodge and Burn, защо спре? Dodge and Burn започва да влиза сега. Реално погледнато, тук виждам даже в дребния детайл, се върнах отново на High Layer и кликам, за да махна малки проблеми. Даже Dodge and Burn инструментите, те по принцип доджване и бърване не е само инструменти, то е отделна философия. Това е възможността ви да дорисувате highlights или shadows допълнително на ниво пори или на цялостно ниво да направите макияж. Нека до момента да видим как Frequency Separation се е справил с това нещо. От тук насетне, вече аз с Ctrl-Shift-E ще извадя един композит, ще използваме него, вече може да използвате всичките тези интересни филтри, които ви показах преди малко. Примерно Beauty Retouch Kit. Той вече започва да има смисъл. Значи използваме едно дооправяне и ако искаме да дооправим някои неща допълнително, да няма проблеми, започваме да връщаме точно този филтър тук някъде си. За да е идеалният филтър. За да е филтъра, който ще ни направи модела както трябва. Чак тук на това ниво и то ако имате такова желание. Защото примерно аз в момента това, което виждам е основно мазане. Но в такъв случай такива филтри работят. Ще отидем малко по-нататък. Както ви казах, аз не съм много добър в ретуша. Ще отидем малко по-нататък. Защото, окей, това лице изглежда гладко, обаче не изглежда достатъчно ретушното. Това, което правят по-добрите, освен да зачистват, защото от тук насетне, примерно, може да извадите празен леер. И тук вече по бавния начин, с Clone Stamp, да кажем, където е Clone Stamp? Извинявам се, да оправите Current and Below обаче режим, да оправите някои места, които не ви харесват. Примерно да оправите някакви малки проблеми по устните. В това случая даже ще използвам Healing бръша, за да може той да вземе от оригиналното редуване на светосенки и да ми махне някои детайли. Такива малки неща, които в последствие, когато започнат по-сериозните преправения, да ги няма въобще. Тъй като до тук това, което прави всеки един ретушер е изравнява и след това започва да скача върху цялата тази информация с двата крака. Но друга грешна стъпка, която бях видял доста често е използването на Noise не когато трябва, т.е. предварително. Noise се слага накрая. Ще стигнем и до него. Тук буквално махам някои неща, които биха могли в последствие да избият и те са точно на ниво пиксел проблеми, евентуално.
Тук примерно оставихме тази по погрешка, можеше да го правя в Low Frequency филтъра, това е проблем. Даже всъщност сега ще го правя, ще скрия този layer, защото той не ми трябва и ще отида в Low Frequency филтъра и ще, даже тук горе и ще махна цялото това оцветяване. Аха, той е вече отгоре. Я видим, има ли го? Той е показал, но ето тук ще го вземем и ще вземем целият този зеленикъв оттенък, ще го премахнем. За да проверя, трябва да видя, по-скоро трябва тук да го направя, но да стане, как да стане по-удобно, може би с бръш. Ще стане доста леко, понеже само тук трябва да се случи. Така и след като сложим този, който ще гръмне, аз ще го изтрия тук, където не ми трябва. И ще се отново с Clone Stamp, който ще ми покаже, всъщност ще ми покаже всички леери, понеже сега не няма стампнат отгоре леер. Аз ще си оправя на съвсем микроскопично ниво тези пиксели, които не ми трябват, които ми създават проблеми, правят петна. От тук насетне няма да продължаваме нататък в смисъл такъв. Това е, както споменах, една от всичките части. Ние в момента още работим с текстурата. Следващото нещо, което правят ретушерите, правят един усилващ ниските тонове, усилваш ги към по-високи леер и един потискаш високите към по-тъмни. Правят го по един от два начина, или създават два сиви леера, кажем под Overlay, с включена опция Fill Overlay или Soft White или Hard White. Винаги има тази опция да се сложи неутрално сиво, т.е. то няма да се вижда, защото е среден цвят. Ще го сложим на Overlay за момента, но винаги може да го променим. Дублират двата леера, предпочитат много често хората да работят пак по-отделно. Един вид отново като Frequency Separation, но този път да отделят високите тонове от ниските. Тук ще сложим Low Tones, ниските тонове, тук ще сложим високи тонове. И да, използвайки само бяла четка, могат върху сивото да създадат една карта, която да окаже къде ще е по-светло, къде ще е по-тъмно и горе пък на втория леер, пък с черно, да започнат да потъмняват. И хубавото на този тип работа е, че ако си объркал нещо в тъмните тонове, при нас тук мажа лошо, винаги можеш да минеш на сива 50% brightness в Hue Saturation Brightness вариант или 128 според RGB и да минеш с сива четка, да махнеш абсолютно всички погрешно направени мазаници. И то независимо от другия леер, който да кажем ще оцветяваме в някакво бяло. Тоест, това е хубавото на тези два леера, Dodge and Burn леери, че действат независимо един от друг. Другия начин, по който го правят е вземат, кажем, curves, единия curves го дават нагоре и инвертират маската, за да пейнтнат само това, което им трябва, а втория curves го дават пък в обратната посока. И пейнтванки в бяло само, освобождават само тая част, която смятат, че трябва да е по-овпрено, да кажем, светла, а с другия леер, да кажем, пък да пейнтнат тези части, които смятат, че трябва да са по-тъмни. Като по този начин създават някаква, не като мене, гадна, а по-добра светосянка, по-добра изразителност в ретуша на лице. Но това вече се прави и тук, по подобни начин. Значи първо се започва от White Macro, от Whites на микрониво, т.е. минава със всяка една от тези пори се запушва лекичко. Кажем с кърс ще запушим всяка една от поричките, ще обърнем ефекта, ще вземем много малка четка, ще започнем да пейнтваме по поричките. И това след един час работа, пък след това с втори леер ще започнем да унищожаваме тази част от светлите поръчки, които не са си на място, да кажем ето тези тук. След което започват да слагат едни леери с големи цветни хубави четки, за да направят по-изразително нещо. И след това правят отново Dodge and Burn, само че, както преди малко показах, е с едни огромни четки, да кажем една хубава бяла четка, която тук да създаде бяло, тук да създаде ръб,
тук да създаде светосенки някакви и това да кажем да е на оверлей. И да е с, грешка моя, това да е на оверлей и да е с някаква конкретна сила, която да направи тези ефекти добре да се виждат. И колкото по-нежно, толкова по-добре. Иначе започвате да унищожавате естествената градация по светосенките на лицето. И накрая това, което ще оправи кожата, тъй като аз в момента, как ви казах, аз имам изключително слабо усещане за ретуш на лица, е стампване, като отново с Ctrl-Alt-Shift е правене на нов слой, създаване на слой, който през обсъждания в началото High Pass да върне детайл. И това понякога се прави на няколко пъти. Първо се прави за малкия детайл, гледат се пори. Не се прави с обикновен шарп, защото той пържи. Пиксели съседни, докато тук по-скоро се създават по-контрастни цветове. И това ви помага вие да направите по-добър детайл. Ето сега да го направим по-едър обаче, че да се виждат самите пори, които като цяло тук са мазни. И с маска, разбира се, да се пейнтне там, където тези пори са подчертани. Даже на някои места лекичко ще го направим, няма да е толкова силно. Споменах, че се прави на няколко части, ще видите какво имам предвид. Там, където ситните пори могат да се подчертават с една сила и с една едрина на филтъра High Pass. Там, където е необходимо, тук ми се струва, че даже малко повече, ще го махнем тук. Там, където е необходимо повече, сега ще скрия за момента, за да не направя нов print screen с съществуващия Sharpen. Искам да е чист. Правя отново оверлейски layer. Отново минавам през същия филтър. Само че вдигам радиуса много по-сериозно. И в конкретния случай да кажем гледам тук устните или очите. Скривам ефекта и го повтарям само по тези места. Ако сте си почистили предварително всички детайли, всичко ще е окей. Ако не сте ги почистили, точно в този момент започват да избиват артефакти. И ще върна обратно с маска, ще почна пък да скривам ръбовете, тъй като не трябва всички косми да изглеждат като стъклено остри. И някои хора предпочитат в този момент да сложат и допълнително генерираната текстура, която се случва отново с неутрален леер, да кажем в Softlight. Това, което видях днес, сега ще го пробвам. Слагане на един noise. Noise по принцип е типичния случайен генератор на шум, на текстура. На монохроматик, за да не вкарват цветни отбягвания, неприятни. И в последствие вкарване на още няколко ефекта, нещо, което аз смятах, че само вкарването на noise е част от нещата, които се правят. Но се оказа, че се вкарва един допълнителен ефект, който се намира в Stylus, се нарича Emboss. Той създава два пъти един и същи леер, като High Pass. Създава му само разликите, но след това ги отмества един спрямо друг. И сега като започна малко по-малко да местя, ще видите как те започват да се изместват един от друг. Тези леери, колкото са по-близко, толкова по-близо се намират тези два повтарящи се детайла, след това започва да се все повече започва да се раздалечават. Конкретно в случая аз видях едно такова отместване от 80 пиксела и не ми стана ясно защо. По принцип, използването на Emboss е за да създаде светосенки от определена посока. Затова дублира леера в две посоки и прави тъмната и половина в една, а пък другата в друга. Тук го видях, използван в доста голяма височина, не знам преди каква причина. Аз лично бих пробвал само с 2-3 пиксела разлика и бих измерил, че основният ми източник на светлина е по-скоро отпред, но ще го сложа леко от ляво и другото нещо, което се направи е blur. Blur като цяло това, което прави е, че прави пикселите по-едри и остава това осветление в посока. Този noise в един момент спира да бъде с малки зърна, става по-големи общи зърна, които обаче този път имат посока. И това, което прави е, вкарва, тук може да не се вижда ясно, вкарва допълнително, ще го сложим на overlay, за да се вижда вече по-ясно, вкарва допълнително изкуствени, но равни пори. И в конкретния случай, вкарването на тези пори на моменти остават впечатление за равна текстура. Тъй като сега не ми хареса, ще видя сега по начина, по който е направен от туториала, който гледах днес, отново с вкарване на noise
отново с карване на... И тук вижте, Noise просто работи за бърнатите места идеално. Но е твърде малък, ще видя какво е това ембусиране голямото, което се направи. И ще вкарам този бър, който също се прибави накрая. И явно това е по-скоро създаването. Ембусирането явно не е направено с цел да се имитира на един и същи пиксел светлосянка от двете посоки, а да се направи случайен нойз, но по-едър. Явно с такава цел да работи, защото така като го гледам, просто добавя една равна текстура навсякъде, която малко или повече е в плюс. Като цяло това е логиката за създаване на равна текстура. От тук насетне има някои неща, които не са окей, те се виждат, могат да се оправят, понеже всичко е на леери, могат да се оправят на място. След това, разбира се, задължително имате доста ретуш. Това няма да ви оправи голяма част от проблемите. Ще оправи само част от текстурите. Имате да полагате по това лице много повече, отколкото порички. В по-нататъчните действия, едно от нещата, които се правят, е и слагане на светосенки на конкретни места. Съответно, по начин, по който в момента го правя неправилно. Но слагане тук на светосенки по ръба. Това ще го бърна. Това в момента го правя, докато чакам въпросите ви. Ако имате въпроси, сега е момента да ги зададете. И накрая ще дойде съответно един момент, в който всичкото това нещо ще се изшарпи. Сето тези хайпасове, които ги показах, прави се отново и отново, но когато си начертаете всичко по лицето. Има въпроси. Въпросите са: как се преценява стойността, която се задава за Blur и High Pass Layer при Frequency Separation? Тъй като High Pass вече не се ползва, използва се Apply Image. Стойността на Blur при ниската стойност, при този бърнатия layer, се задава до степен, в която да ви се покрият малките детайли да се замажат и средните да се замажат. Ето тук ще го покажа, понеже леера стои. Значи леера трябва да е до такава степен бърнат, че малките детайли да се изравнят. След като се въведе Apply Image под режим Subtract, той автоматически връща разликите и изравнява. Тъй, че колкото и да е голям блър, би трябвало математически да се генерира същия по вид и едрина с обратен резултат текстура, за да се получи сандвич със същата сила като оригинала. Само че не се случва, реално погледнато. С лека разлика. Тъй, че блъра трябва да е до такава степен, че да обере проблемите. След като се изчисти това нещо, след като стане едно горе-долу равно платно, тогава вече започва да се играе. Това какво е? Това е high. Това е low. Вече започва да се играе с много мека четка, да се започне да се рисуват разни ръбове, примерно по носа. Хубавото е, както казах, че няма нужда да сте особено точни, защото винаги може да го оправите това нещо. Се добавят малко осветления, където е интересно за наблюдателя. Дори при нужда, понеже това е маска, да се дооформи, без да се убиват по никакъв начин другите тонове. Понеже те са на друг лер, те са изолирани от този ефект, включително и примерно да се върне маската там, където не ви хареса ефекта. На другия леер, примерно, да се върнат тъмните тонове, да се създаде разлика между тоновете. И аз в момента го правя много грубо, тъй като в моите познания по грим са ужасни, знам си веднага. Но едно от хубавите неща е, че дори да сгрешите, дори да прекалите с нещо, може примерно след това да върнете или да намалите ефекта, за да смекчите всичко това, което сте направили. И когато тези дребни разлики, те действително трябва да са дребни, почнат да се добавят един към друг, те започват да работят по-добре. Мисля, че със светлината леко съм прекалил, мога примерно да намаля като цяло леера да му променя силата. Мога, например, да му променя цветовете. Това е хубавото, че аз мога да правя неща, които да не влияят по лош начин на другите. Да кажем, даже с Levels, с цялата маска да я смекча, да направя по-слаба. Тук също. И когато я смекча пък с Levels, тя става полусива, аз мога отново да мацам с бяла четка отгоре. Тъй, че това ми дава доста добра възможност аз примерно да създам градация там, където ми е необходимо. Отново казвам, това е въпрос на добро усещане за макияж, което аз абсолютно нямам. И колкото повече прекалявам, толкова повече резултат, който аз бих постигнал, би бил лош.
което не е окей, че за момента да ще обърна това, което съм направил. Примерно. И този, да кажем, ефект, той ще ми даде малко дълбочина на модела. Само за момент, че има още въпроси. Така, след финалната обработка на едно изображение, следва ли да се коригира отново максималната стойност на черното и бялото? Защото това го чух от фотограф, но не съм сигурен как точно става и дали да го правя правилно. Фотографите, няма един фотограф, който да си мяза с друг фотограф. Тези хора през цялото време разработват собствено workflow. Това, което ви каже един човек, включително примерно и аз тези неща, дето ги правя, те не са диамантени правила. Всяка фотография е различна. По мое мнение, не е необходимо да се прави търсенето на черното и бялото накрая, но е хубаво да се направи едно оконтрастяване. Разликата между търсенето на черното и бялото е, че то ви дава възможност да притикате всички близко до бяло цветове, най-към бяло те да изгорят, а всички най-близко към черно, най-към черно и те да изгорят. Аз имам напълно различно виждане от това на фотографите. Има един каз, който още не е публикуван, но ако някой види този запис на YouTube, той ще бъде предния публикуван каз, в който показах начина, по който в цветокорекцията я вижда един фотограф и начина, по който я вижда един човек, който прави предпечат. Те са напълно различни. По-скоро накрая, като последно се слагат няколко леера, които да запечатат общия контраст, общата богатост на светосянката, но не е необходимо те да бъдат търсени на черно или бяло. Колко е недопустимо да бъде едно изображение светло, колко тъмно, в нея светите си тъмни части. По въпроса, ще има ли лекция за финална обработка за печат, такава вече има в YouTube канала. Има вече 35 видеа. Едно от тях се казва помпане на изображения за печат. Там това нещо е разгледано. Част от говоренето за тези неща ги има в други два каста, които се казват логика в ЦМИК. Там се говори за стойности в RGB и ЦМИК, защо трябва да бъдат такива и как излизат на печат. Прегледайте целия плейлист. Те са почти вече 40 видеота по час. За да не се губят цветните стойности, има различни противоречиви теории за работа в RGB, прехвърляне в ЦМИК в последния момент и така нататък. Сега, по отношение RGB ЦМИК, това не е въпрос толкова на философия, а колкото въпрос на изискване. Ние сме в Източна Европа, ние работим с определен набор от мастила. Тоест ние прехвърляме от RGB към ЦМИК тогава, когато ще печатаме. В България се работи основно с два профила. Единия, говорим за ЦМИК, единия е профил наречен FOGRA, който беше при FOGRA 27, сега е FOGRA 39, мисля, че това може да го намерите в Ctrl-Shift-K извикване в Photoshop и там виждате цветни профили. По подразбиране аз ползвам за RGB стандартния sRGB профил, а не Adobe RGB, тъй като моя монитор вади вярно sRGB и 90% от мониторите вадят sRGB профили. Adobe RGB профили използват добрите фотоапарати, те снимат в този цветен профил, което им позволява, когато правят RAW или JPEG формат, да вкарват повече цветове, да ги опишат. Но изкарвайки такова нещо в Photoshop, аз не мога да го видя правилно. Затова работя в sRGB, си обръщам всичко в sRGB. Знам, че цвета, който постигам и цвета, който виждам на монитора. При ЦМИК по подразбиране се използва Web Weighted Swap 2 версия, което ние не сме в Америка и мастилата ни не отговарят на този профил. С това използвам FOGRA 27 или FOGRA 39, аз по принцип използвам FOGRA 27. Това на мен ми позволява, аз като обръщам от RGB към ЦМИК, тези заменки математическите, които прави Photoshop, да са максимално добре и близки до нуждите, които печатниците имат в България, за да мога моето RGB изображение, обърнато в ЦМИК, да излезе най-добре. И втория профил, който се използва понякога е европейския стандарт, който тук не виждам, който е някакъв вид. Преди се използваше евроскала, но тя е доста стар формат. Ще натиснем Load и ще видим има ли го. ISO формата. Не мога да го видя тук обаче. Трябва да видя точно какъв беше другия, понеже аз пък няма да го ползвам. Мисля, че беше от типа на Евро ISO или нещо от това. В момент сега ще проверя. Профил Euro ISO ICC и ще ми изпише
Явно е това. ISO CI версия 2. Така поне като гледам. Които някои печатници, мисля, че дигитални печатници ползват него. Но по принцип, ако си настроите вашия Photoshop да работи на sRGB или Adobe RGB, ако така ви е по-удобно, и CMYK профила ви да е FOGRA, и трябва да нямате проблем с огромна част от печатниците. За завършек само да добавим. Значи, освен изчистването, добавихме малко текстура, добавихме малко светосянка и някои техники предполагат използване на цветна карта, която да направи изображението също вече така направено и така доотцветено, още по-интересно. Един от вариантите, който видях днес е, но той може да е всякакъв, в конкретен случай аз ще използвам Black and White и буквално на око ще създам такова изображение, което ако ми върши работа, разбира се, сега ще видим дали ще ми свърши работа. Използването на това. Ще използвам изображение, което е възможно най-контрастно. Black and White не ми върши работа, тогава ще пробваме с Channel Mixer, което е също друга опция. Дори градиент мапа може да ви свърши работа в някакво отношение, ако знаете какво правите с него. Примерно мога тук да въведа някакво друго черно и да кажа от кой момент ще имам цветни стойности, в кой момент ще са по-други. Т.е. от кога ще започне рязката ми градация към най-бяло, така нататък, мога да създам такъв водопад от полутонове, които аз да реша в кой момент са най-добри за мен и примерно това нещо да му направя отново Ctrl-Shift и да му задам някакъв вид прозрачно, да кажем Multiply, който да е съвсем лек. Примерно. Има и подобни неща, които създават ефекти. Конкретно това, което видях днес, обаче много ми хареса, Channel Mixer, който се включва на монохром, той съответно прави един черно-бял канал, който тук в средата ви показва тотал от всички канали, 100%, който трябва да гледате да отговаря на тези проценти. Идеята тук е да направите изображение, което да е с гладки светосенки, но да отговаря на общата сумарна стойност 100. И съответно да не избиват петна, защото това е другия проблем на този вид работа, че избиват петна. И съответно то да се сложи, да кажем, под оверлей или някакъв друг режим, който да даде някаква добра, по-добър контраст. Съответно може от нещата, които аз ще направя, да си маскирам част от нещата и да оставя там, където ми е по-приятен ефект, да го оставя да работи, а там, където ми запушва тоновете, да ги махна. Така че, примерно, тази светосянка да работи предимно на кожата, без да убива другите детайли. Тоест има няколко подобни техники, които могат да помогнат да се оконтрастят средните тонове предимно, без да се засягат другите.